Така, здравейте отново. Сега ще ви покажа как да продължите нагоре самата буйка. Аз не съм си отрязала нарочно конеца, нали, пак казвам, защото не обичам да крия конци и няма смисъл да става дебело и да убива на детенцето. Просто няма смисъл да се реже конеца. Но ако вие сте го отрязали по погрешка, няма проблем, скрийте си го. Значи правя си един синжир. И тук е много важно да забележите къде бъркам. Караме само целия ред полупълнеж, но вижте, самата бримка има две стенички, предна и задна стена. Значи в случая бъркаме единствено в целия ред само в задната стена за полупълнеж. Значи така минаваме два реда полупълнеж, като първият е само в задната стена. Първия ред. Само първия ред. Втория си е нормален. Ето, сега ще ви покажа. Само в задната стеничка се бърка. И се получава ето това ръбче, за което после ще захванем ето този украшителен ред, който се прави в края, за да може да има един завършък самата обувчичка. Значи плетем целия ред полупълнеж в задната стена. Няма нищо сложно, никаква абсолютно философия няма. Ще видите колко е лесно. Значи аз един чефт си ги правя за около 3 до 4 часа, зависи нали, колко време имам, но те се плетат бързо. Аз нарочно започвам с този модел, за да може да видите, че не е толкова страшно. А той всъщност е един много лек, много лесен модел. И след като добиете увереност с този модел, аз ще направя и други, но всичкото е свързано с време. По-нататък във времето, полека ще направя повечето модели. Пак казвам, бойките не са мои, нали? Авторката е Розанджела, една бразилка, която прави страхотни модели, реплики на оригинални маратонки, които са просто невероятни. Аз ще приложи линк към нейните оригинални клипове, така че може да ги разгледате после. При нея нещата са малко по-различни, защото те използват едни емблеми за самите марки, било Puma, било Adidas, било Nike, докато при нас тези неща заради авторските права са забранени. Не, че не е невъзможно, но нали, когато примерно се изработват за продажба и се предлагат в публичното пространство, трябва да се внимава. Примерно, когато са си за мене, нали, мога да си накича каквото си искам. Друг е въпросът вече колко е правилно или не. Аз, например, нали, няма да слагам, защото все пак не е това основното. Основното е да се научим да изработваме такива красоти. Защо пък бразилките, ако могат, ние пък да не можем. И да наспира само езиковата бариера. Не, че аз говоря португалски. Въпросът е, че ги плета доста време, близо година и половина, да не кажа даже 2. Не, мисля, че година и половина. И просто съм научила основните неща, нали, които тя ползва като техники и смятам, че не е толкова трудно и смятам, че ако ви се обясни, ако се покаже нали, на плетящите, могат самички да се научат да си ги правят. За мен също беше доста стряскащо
това да чуя португалски. Не, че не съм чувала, но да плетеш на португалски, нали, окей, повечето плетат на руски, използват схеми на английски, на немски, нали. Но там да си има термини, които са си постоянни и не е толкова трудно, докато португалски е някак си много доста странен език за нас. Така че ето как се получава първия ред с ръбчето. И втория ред го плетем по същия начин, само че си бъркаме, правим си един синжир и си бъркаме в нормалната дупка, както си трябва на бримката. В двете стенички де-факто се бърка. Не е нищо сложно. Абсолютно леко, интересно и красиво моделче, особено за малки госпожици. Сега малко за моделите за момченците са по-малко. Но пък, докато са малки децата, за тях може. Аз, например, колега ми е прочвала червени мартончици за момченце, така че, нали, всичко е въпрос до разбиране на родителя, до желание. Така че има модели, които са унисекс, които могат да се изработят и в вариант за момче и за момиче. Има си типично мъжки модели, има си като този типично момичешки, така че плетете си спокойно, без да се притеснявате, без да се стресирате и да, нали, все пак за мен е плетенето удоволствие. Моя мъж не на шега казва, ходим къде ходим, ти се бързо да се прибереш, да седнеш да си плетеш, защото за мен е един, не знам как да го нарека, едно успокоение, един релакс, освобождавам се от абсолютно всичко, почвам да си мисля за бримки, да си мисля, да си броя, да си такова ми, като си изкарам нещо, като ми излезе някакво ново моделче, просто ми става едно такова приятно и хубаво, защото съм изработила нещо красиво и много сладко. И така, пак казвам, няма нищо сложно абсолютно. Аз ме много се отплесвам да приказвам. До тук няма нищо сложно. Правим полупълнеж. В коментари ще ви помоля, ако някъде нещо ми куца, просто да ми го споделите, защото за мен това е едва началото. И до сега не съм правила такива неща. Моята дъщеря ме убеди. Мама, така или иначе, вика, ги плетеш, защо, вика, не направиш поне клипчета, за да може и други, вика, да плетат като тебе, защото, вика, ти се учиш оттам, защо и други да не се научат от тебе. Аз нямам, не твърдя, че съм нещо, кой знае какво. Има от мене жени, лично аз познавам такива жени, които са, мога да кажа, няколко нива над мене. Нали, аз съм още в началото, ако трябва да го степенуваме като едно училище, нивата на плетене, аз съм може би първи или втори клас, докато аз лично познавам жени, които са вече в гимназията. И, нали, пак казвам, не твърдя, че съм нещо, кой знае какво, просто това ми допада да го правя, справям се достатъчно добре. И дъщеря ми му види, вика, добре, мамо, нали ти така иначе се учиш. И аз си помисли, вика, ако ти го направиш, вика, за някой друг, един човек, вика, да научиш, все е добро си сторила. Ето ги. 2 реда, полупълнеж и се заформя вече нашата обувчица. Така, продължаваме с един много особен ред. Така, в първата бримка правим полупълнеж и един синжир. Прескачаме една бримка и правим полупълнеж в следващата. Пак един синжир, прескачаме една и в следващата полупълнеж. Синжир, прескачаме една и в следващата полупълнеж. Де факто, като направим една
в един полупълнеж, един синжир. С този синжир ние компенсираме тази, която прескачаме. И се получава една малка красива дупчица, която ще оформи после ето този ред. Интересен. Така, това е цялото. Значи, полупълнеж, синжир, прескачаме една, полупълнеж, синжир, това е. Няма нищо сложно. Ще го направя много бавно, за да го виждате. Опа. Синжир. И пак. Нищо сложно няма. Да, така се оплесна. Просто е важно да не забравяте синжира, защото ще ви се стесни реда и ще загубите бримки. Ще загубите от бройката. Ето. Ето това е. И така целият ред до края. Тая игла само я подмятам. Така. Синжир, полупълнеж. Синжир, полупълнеж. Синжир, полупълнеж. Няма нищо сложно. Това използват се при тези буйки, се използват 3-4 бримки, нищо сложно няма. Нисък пълнеж, полупълнеж, синжир, висок пълнеж. Това е основно. Свиване, надаване. Както се плетат играчките, така се плетат и буйките. Значи, ако плетете играчки, няма да ви представлява абсолютно никаква трудност да изплетете ни такива обувчици. Абсолютно никаква трудност. Даже мога да кажа, че при играчките е по-сложно. Там се следят редове, следят са маркери. Няма да забравя, плетахме един заек кекс. Той беше на главата с над 15 маркера. Ако не го трябва да следише за средата и беше нещо невероятно. Така, стигнахме до края. И понеже тук първото започваме с полупълнеж, последната също ще я завършим с полупълнеж, но без синжир. Аз съм го направила по инерция, затова ще го махна. И правим полупълнеж. Нищо, че се събират три бимки на едно. Няма абсолютно никакво значение. Ето го. Края. Така, това е. Основното на този ред това е. Значи, синжир, полупълнеж, прескача се една бримка, синжир, полупълнеж, така целият ред. Следващия ред е нисък пълнеж. Правим си един синжир за височина и се почва в първата. Във всяка една бримка нисък пълнеж. Целият ред по същия начин. Като се стремите не да бъркате в голямата дупка и да вземете по този начин бримката, а се стремите да бръкнете в двете стенички на бримката и да ви остане тази част отдолу, за да може после да се получи един красив ред. Малко по-бавно ще става този ред, но се стремете да го направите по този начин. Пак ще покажа. Ето, вижте, двете стенички на синжира. Ето.
нитката си я вземаме нормално и бъркаме в двете стенички на синжира, като тази отдолу трябва да не остане под самата бримка. А не просто в голямата дупка да бъркаме. Не, че няма да стане примерно ето така, но вижте сега разликата от тази дупчица до тази дупчица. Тази е огромна, тази си остава красива. Затова се стремете да бъркате в двете стенички на синжира и да ви остава третия конец де-факто, който си е отдолу. Тук съм направила 2 синжира. Не, точно е. После, че съм стигнала малко повече, не мога да си изкарам конеца. Ето. Целият ред си го минавате с нисък пълнеж, нали, нормално, без да свивате, без да добавите абсолютно нищо, просто равни редове са тук, за да може да се подключи височината на обувчицата, на буйката, както казват. Когато плета някакъв по-сложен модел, гледам да ги плета двете обувчици паралелно, в смисъл такъв, нали, когато са различни цветове, на различни етапи. Първо, примерно, първият етап го изплетам на двете обувчици, после до следващия етап на двете обувчици. Гледам да ги плета паралелно, защото, примерно, някъде вече си правя по мое осмотрение някакви промяни и като съм направила едната и примерно като имало промежутък 1 или 2 дни до другата и като съм забравила какво съм направила на предната и става много весело, затова гледам да ги плета паралелно. Когато е по-сложен модел, естествено, нали, не за този модел. Така се получават нещата. Моят съвет към вас е същия. Плетете ги паралелно на двете обувчици, за да ви се получават еднакви. За да няма после едната по-малка, другата по-голяма или едната по-висока, другата по-ниска. Защото случва се, хора сме, забравят се тези неща. Можеш ли пък и да помниш всичко абсолютно? И затова съвета ми е плетете ги паралелно двете. Предстои, аз вече като изплета едната, сякаш загубвам желание да изплета втората. И така имам 2 модела по една само, защото съм си взимала мерака с едната да видя как ще се получи. И съм видяла, примерно, че изискващо доста работа да направя втората и така си ми седят двечките по една. Ето, приключихме следващия ред. Сега ще ви го покажа и него. Ето как стават. Този декоративен ред с дупчиците де-факто, който е. Ето го. Така. Сега, тук е хубаво, когато стилката ви е плетена, аз правя ето така. Стискаме. И си намирам горе-долу в средата. Нали, горе-долу аз пак ще си проброя бримките. Използвам едно конче, за да си маркирам средата. Горе-долу. Горе-долу. Така. И започвам да си плета полупълнеж, като правя
10 бринки полупълнеж. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. После търсим 10 нисък пълнеж. 2, 4, 6, 8, 10. Така. Айде, ще използвам този край на маркера. Не съм се подготвила просто с маркери. Значи 2, 4, 6, 8, 10. И от тук до средата търсим 14 бринки. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Една малко по-насам. И 15-та. Така, ето, намерих си средата. Така, сега ще ви обясня защо ми трябва средата. Така, казахме 10 бримки нисък пълнеж, 10 бримски полупълнеж и след това 10 бримки нисък пълнеж. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10. Точно така. Така. Тук където съм сложила маркера, си го махам вече, той не ми трябва. И започвам да правя свивки. Полупълнеж обаче. Значи, вземам, изплитаме, следващата изплитам и ето така я взема. Трябва да направим такива 14 броя. 14 свивки трябва да направим. Една, две, три, четири, 5, 6 и ето точно до маркера с 7. 7. Махам си маркера и правя още 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13 и последна свивка 14. Нека ги проброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 свивки. Така, и по обратен ред търсим 10 нисък пълнеж, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И 10 бръмки полупълнеж. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Аз имам едно повече, което не е фатално. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
при вас. Аз знам моите откъде са. Видях си грешката, но не исках да разплитам и да ви показвам. Но няма нищо. Не е фатално, пак казвам, нали? Плюс-минус една бремка не е фатално. Ето с свивките какво се получава. Горе-долу се оформя обувчицата. Така, направихме свивките. Сега си правим един ред нисък планеж, без да свиваме, без да увеличаваме никъде. Просто за самата височина. Така, аз ще си компенсирам бремката, за да ми се получат. И караме целият ред нисък планеж. До сега не съм плела на масата. Винаги ми е било неудобно, обаче се оказва, че не е толкова страшно. Имам си там на дивана едно кътче, където си е моето място. И моят мъж не смее да припаря там, защото казва там покрай тебе да се търкалят игли, ножици, си остри неща. Направо човек да го фане страх да седне. Така, тук е малко по-внимателно върху свивките. Самите примки са по-широки. И пак казвам, абсолютно нищо сложно няма. Абсолютно нищо сложно няма. Целият ред е нисък планеж. Без свивки, без надавания. Просто заобикаля от началото до края. Така. Горе-долу, за да се оформя. Сега хубаво е да плетете с някаква не корава, по-твърда брежда, да не е съвсем мека, за да може да получават форма. Самите обувчици, значи като е мека, те просто се смачкват. Така. Сега на последния ред, това е последния ред на обувчицата. На последния ред правим 6 полупълнежа. 2, 3, 4, 5, 6 и търсим 14 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и преди малко направихме 14 намаления, сега ще направим наполовин 7. 7 свивки трябва да направим. 1, 2, 3, 4, 5, не излезна цялата.
6 и 7. Да проверя. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 свивки. На същото място, както другото, върху тях. И търсим 14, извинявам се. 14 ниски пълнежа. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. И ни остават 2, 4, 6 високи полупълнежа. Не високи, полупълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видяхте, че си компенсирах бримката, така че пак казвам една бримка, плюс или минус, не е фатално. Винаги може да се доработи. Ето. Така, нашата обувчица е готова. Ето я, сладурката. Ето. Ето я. Ето. Готова е. Не е сложно, нали? Сега ще направим този окръстителен шев, който е долу. Този конец е така, си го скривам аз вътре. И с иглата, до голямата игла, ето така е този. Добре, хайде в другия же. Ето така го прикарвам. Просто за да го скрия. И си го отрязвам. Така. Сега ще направим този украсителния отдолу, който е. Пащате си буйката, ето така се отворя към вас, не с метката. И си виждате къде ви е средата. Ето тук, по принцип няма значение, но нали горе-долу. Правите един синжир в тази стеничка, в която оставихме още в началото, като започнаме, нали бъркахме задната стена. Сега де-факто остава тази предната стена, която тя не е свободна. Нарочно бъркахме задната, за да не остане тази. Направихме го с тази цел. Един синжир бъркаме в следващата бримка и правим слепваща бримка, без да я изплитаме. Просто изваждаме пак един синжир и пак слепваща бримка. Синжир, слепваща бримка. Синжир, слепваща бримка. И така до края. Синжир, слепваща бримка, синжир, слепваща бримка, синжир, слепваща бримка, синжир и така до края обикаляте цялата обувчица. Дано само ми стигне конеца, че точно тук в края. Това може да го украсите и по друг начин, сега се сеща. Рачешка стъпка, ако сте запознати. Не съм пробвала в интерес на истината, сега просто ми хрумна.
Добре, няма да ви показвам. Хайде. Може и с рачешка стъпка да го украсите, но мисля, че това е по-добрия вариант, защото е по-нежничко. Обувката е достатъчно малка, за да е финна. А рачешката стъпка прави малко по-голяма бримка и ще стане по-грубо, може би, но може и да пробвам в някакъв момент. Просто за момента ми хрумна. Дано виждате достатъчно добре. Понеже съм сама и няма кой да погледне, да види как се вижда, да прецени. Трябва да ставам, да сядам и ще е малко трудно, затова надявам се да виждате добре. Ако не, аз ще го прегледам после видеото и ще преценя дали става или не. Това е просто един украсителен ред, но пак дава много добър завършък на самата обувчица. Даже и когато е с стелка, просто нямам в момента изплетена на стелка такъв този модел, за да ви покажа, че там също седи много добре на самата стелка силиконовата с този ръб. Просто самата стелчица се скрива до някъде и седи много готино наистина. Но просто съжалявам, че не подготвих, просто не ми стигна времето да ви подготвя една на стелка изплетена. И това ще стане с времето. Може би следващото видео ще го направя на стелка да е, за да добиете представа. В интерес наистина на стелката стават по-бързо, защото там и за малко няма да ми стигне сякаш конеца. Някак си имат един по-така завършен вид и особено, както ви споменах вече, Розанджела слага едни такива стикери на марките Puma, Adidas, там Nike, Fila, другите марки и наистина вече като се сложи такъв един стикер и наистина изглеждат уникални нейните маратонки. Просто жената плете от... Тя е, може би, завършила вече абитюрентка, нали, аз пак, нали, си казвам, нали, това моето степенуване, че просто уникални са нейните неща. И ето, приключвам последната. Да, конеца ми стигна почти на магия, но горе-долу важното е, моята баба казваше, докато не остане, не стига, така че ето. Ето го с ръбчето. Самата обувчица вече е почти готова. Остана само каишката да направя. И сме готови. Така. Сега един много важен момент. Аз началото, като ги плетях, като започнах да ги плета на този модел, смея се, защото направих, може би, 4 или 5 чифта един след друг, в който аз ги плетах на такива стелки. И те съответно са лява и дясна, обаче аз, като съм подхванала да ги плета и ги направих всичките къшката в едната посока да гледа, без значение дали обувката е лява или дясна, просто къшката гледа в една посока и това я подкарах ги на комбе. И в един момент почвам да ги снимам, да ги показвам, да се фукам напред-назад и в един момент, като се загледам, викам, да бе, ама не, нали. Всичките къшки гледат в една посока. Сега, тук е много важно
понеже тази вече ми се явява, че е лява, нали? Хайде да не скопчея. Няма да скопчава. Тази се явява лява, значи аз трябва да направя дясната де-факто. Нали, когато имаш стелка, нали, вече там според стелката ти си знаеш дали ти е лявата или дясната, а тук нямаме такава стелка, но вече съм изпрела едната каишка, което означава, че трябва да направя другата буйка, нали, дясната де факто. Тази ми е лява, аз трябва да направя дясната. Така, сега, тук за момент погледнете само. В този ред правихме полупълнещ сирнижер, прескачаме една полупълнещ сирнижер. Тук къщата е плетен по същия начин, като започваме с полупълнещ сирнижер и така. Значи трябват ни общо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 полупълнежа трябва да направим. Което означава, че ни трябва 10 бримки от едната страна и 10 бримки от другата страна. Така, средата я виждате къде е, ето я. И аз търся вече 10 бримки. 2, 4, 6, 8, 10. Така, намерила съм 10 бримки. Ето един голям маркер. Така, и пак казвам, слагайте си ги двете. Нали? Така, сега аз трябва да започна тук с полупълнеж, за да мога тук да завърша, да направя сенжир, за да ми дойде каишката от тази страна. Не знам дали ми разбирате, дали виждате, аз нарочно ги сложих двете на друга. Значи, до тук трябва да стигна с полупълнеж, за да мога да продължа с каишката да дойде на тази страна, за да стане дясната буйка. Иначе, ако правим лявата буйка, започваме с 25 синжира на маркера, на който сме си отбелязали, правим полупълнеж и продължаваме. И после се връщаме пак. А тук трябва да започнем с полупълнеж, да направя синжир, да се върна по него и така сега ще видите как ще стане. И ще разберете как се прави каишката. Така, махам си маркера. Това вече не ми трябва. И започвам. Синжир, още един синжир, полупълнеж, ето. Синжир, прескачаме една, полупълнеж. Синжир, прескачаме една, полупълнеж. Синжир, прескачаме една, полупълнеж. Синжир, прескачаме една, полупълнеж. Това е. Няма никаква философия. Прескачаме една, полупълнеж. Синжир. Прескачаме една, полупълнеж. Синжир. Прескачаме една, полупълнеж. Синжир. Прескачаме една, полупълнеж. Синжир. Прескачаме едно, полупълнеж. Ето. Така. Значи имаме 2, 4, 6, 8, 10 полупълнежа. Така. Нали? Разбирате защо? Така. Сега трябва да направя каишката, което означава, че трябва да изплета 25 синжира. Сега, ако е по-голяма буйката, съответно трябва да увеличите дължината на каишката, защото вече крачето ще е по-дебело на детето. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 синжира. Така. Обръщате си и започвате. Нали, като си завъртите обаче буйката, нали, гледайте синжира да не вие усукането така, а да вие в правилната посока. Значи, защото ще трябва да минете един път по него, да обиколите цялата буйка и после да се върнете от долната страна. Така че е хубаво да ги следите тези неща.
и започвате нисък пълнеж по целия синжир. Де-факто от задната страна на синжира, не от лицевата, от задната страна на синжира. Бъркате във всяка една бримчица. Да, малко не е сложно, но просто трябва да го направите по правилния начин. Така, и вече си караме по самата обувка. Пак с нисък пълнеж, продължаваме по същия начин до другия край. Дано моята дъщеря да е щастлива. Защото отдавна ма врънка. Така. Готово. Реда го приключихме. После ще скрия конците. Ето, получи се и каишката. Така. Правите си един синжир и се обръщате наобратно. Сега започваме пак с този същия украсителен ред, който правихме тук. По абсолютно същия начин цялата каишка да обиколим. Синжир. Тук не можах да го извадя обаче. Синжир и слепена бримка. Синжир, слепена бримка. Синжир, слепена бримка. Синжир, слепена бримка. И така до края на самата каишчица. Ако искате вътре, понеже аз имам такива сделки вътрешни, които слагам, ако на вас примерно ви се стори, че е тъничко, не искате да слагате двойна стелка такава, може примерно от толкова дебел филц, беличък, в България продава доста цветен филц, може просто от филц да си изрежете такава стелчица и да се сложите вътре. От чисто естетически гледна точка ще седи всякак по-добре, защото брежата е мека, нали, каквото и да си говорим. А пък може и примерно да се вади самата стелчица, да се изпира, ако евентуално е изцапана с нещо, нали, което е също някакъв вариант. И другия вариант е да си седи някакси по-добре самото ходилце, нали, да не е мекичко, а да седи изпънато. Но това вече е по ваше усмотрение. Аз в началото слагах от филц, защото нямах такива. И после вече като си поръчах и вътрешни стелки.
И просто виждам, че с тях нещата седят, стават наистина по-добре. Но пак казвам, излиза доста скъпо, особено за човек, който не се занимава, не си вади хляба с това. Просто е, как да кажа, доста скъпо удоволствие. Но пък се получават буйките уникални. Аз ги купих, понеже съм членувам в една група, в която се плете благотворително. И основната ми цел беше да купя такива стилки за групата, като, нали, като помощ. И си оставих за мен и така, нали, започнах и аз да ги плета, защото в края на кращата доста пари дадах. Седят стелките и викам, така няма да стане. Хареса ми да ги плета и обичам да се занимавам. Но пак казвам, излиза доста скъпо удоволствие. Просто заради самата доставка от Бразилия е доста. Значи, колкото струват стелките, толкова струва и доставката. Просто е... Или трябва да се комбинират 3-4 човека за една доставка, или просто някой трябва наистина да се занимава с това, да вади пари от това, за да може да си позволи да ги купи. Но не е невъзможно, не е непостижимо. Аз вече си ги правя и сама, нали, доста опити направих, докато намеря правилните материали. Така, стигнах до края на каишката и сега започвам да се връщам, нали, ви обясних началото, по другата част на сенжира. Като тук си намирате, нали, да може да си завъртите кръгчето, намирате си къде да бръкнете и си продължавате по абсолютно същия начин цялата каишчица по долната част на сенжира, за да може да я обиколите цялата. Да не примерно в единия край да е кадрава, пък в другия край да е равна. И ето, получава си се самата каишчица. И става много готина. И с това нашата обувчица е почти към края, готова. Сега ще ви покажа и в края. Значи, Розанджела има едно шишенце, аз предполагам, че е с вода, а може би и нещо друго е. Тя ги пръска и ги намокря самите обувчици. Като ги притиска между пръстите си, ги оформя. И после вече, тъй като и съмът си приемат тази форма, аз съм си направила такъв разтвор в едно шишенце с пръскал от препарат, но съм добавила вътре малко омекотител за дрехи. Нали, съвсем мъничко, просто за аромат, да не е съвсем проста вода. И наистина се получават нещата, като се оформи, като се напръска и да се оформи. Но съветът ми е, като слагате някакъв омекотител, гледайте да е бял, защото ако е розов или син, като напръскате върху бяла буйка, просто цвета остава върху самата обувка и се оцветяват неприятно и целият ветрот отива на вятъра и трябва после да я перете. Тя като се изпере, може да се деформира по някакъв начин и просто остава едно окручение. Затова съветът ми е така: използвайте бял ароматизатор и омекотител. Нали. Гледайте да е бял, да не е друг цвят, да не е някакъв с жълт съм пробвала и жълтия оставя един такъв жълт оттенък, така че съветът ми е единствено бял. Или не дайте слага абсолютно никакъв. Така. Минах вече цялата обувка и се изложих на последната бремчица. Минах цялата обувчица, цялата каишка и започвам да обикалям самата обувчица до края, за да може да се получи ето този завършек.
във всяка една бримка се бърка. Аз като се запресна да приказвам и забравям да ви обяснявам, за което се извинявам. Но мисля, че се вижда и конкретно нищо сложно не правя в момента. Просто обикалям, за да може да стане завършека както трябва. Ако нещо не е ясно, ако нещо не сте видяли както трябва, ако нещо съм направила без да го обясня, просто питайте и това е. Няма никакъв проблем. Ще ви кажа, аз нищо не съм скрила, нищо не съм направила нарочно, за да не го видите. Не ми е това целта. Целта ми е колкото се може повече хора да се научат да ги правят, защото наистина са много хубави. А и нашите деца също заслужават да носят хубави и красиви неща. Имаме уникални деца. И просто лошото е, че покрай мене няма бебенца. И де-факто аз не мога да си видя труда върху бебешки крачета, но и това ще стане някой ден, нали? Чакам с нетърпение да дойдат моите отмъстители. Аз така ги наричам внуците. Чрез тях ще си отмъщавам моите деца. Но когато са готови, ще дойдат и те. И така. И това ще стане. И вече съм на финалната права. Просто навсякъде обикаляте по този начин, без да има нищо скрито покрито. Готова съм. Ето. Според дължината на видеото може да си прецените колко бързо се плетат. Аз лично ги правя за... Да, окей, нали? Аз вече съм им свикнала и да съм да мога нещо, нали мога да ги направя. Но наистина не са трудни, наистина са уникално лесни. Нарочно съм започнала с този модел, за да може да добиете увереност и кураж за тези неща. Сега съм до най-нелюбимата ми част. Най-много мразя да крия конци. А този модел по принцип няма много конци, докато има едни модели, които са с... няма да кажа, но сигурно по около 40-50 конеца има да се крият. И накрая режеш и накрая като събереш една топка конци, викам, гледай колко прежда, изхвърляме. Само и само, нали? Но просто така се налага. Самия модел е такъв, че трябва да се режат конци и да се крият. Така. Сега и тези двата. Нарочно ги оставям по-дълги конците, за да мога да си ги вкарам в иглата. Сега, моята баба едно време тези конци ги криеше с куката. Как го правеше това нещо, не знам. Обаче аз така и не се научих. Но за мен това е по-добрия вариант с иглата, защото ми се струва по-щадящ, особено за такива малки неща. И съм си намерила този начин. Вие ако си намерите друг начин, ще се радвам да го споделите. Но лично за мен това е начина да скрия конците. Тук ми се получи някаква дупка.
Не можах да разбера кой конец не скрих както трябва. Това няма толкова значение, просто ето така ще го замаскираме, не е фатално. Така, режем конците. И буйката е готова. Така. Интересно, наистина не ми харесва така как се получи отзади, но нали. Окей. Така. И да проверим сега. Хоп. Една лява, една дясна. Така. Така, после като намокрите, ето така с ръка ще се опитате да я оформите. Тази вече е напръскана и е оформена, затова седи по този начин. А тази още не е огледна. Сега е ред да зашием катарамичката и да сложим цветенцето, само че не съм се вземала лепилото. Сега много важно да ви покажа с какво лепило ги лепя аз тези неща. Но съветът ми е такъв. С една по-тънка игла, с тънък конец, който е за машинните игли, за машините, които шият. Просто всяко едно цветенце, всеки един елемент, който добавите, да може да го зашиете. Хем да е залепен, хем да е зашит. Защото малките деца са уникални. Вие знаете, те се вдигат краката, хващат с ръчички, могат да откъснат цветето, ако е залепено, и да го нагълтат. Белята става много бързо. Аз затова винаги се стремя, когато има такива отделни елементи, да ги шия и да ги лепя колкото са може да са по-здрави. Сега, ако той е решил от детството да го откъсне това нещо, вие знаете, те са много здрави, много силни, ще го откъсне така или иначе. Но все пак, аз за мое си успокоение винаги се стремя да ги шия и да ги лепя. Сега, в тук случая съм го зашила в бялата част, за да не личи, с тънък конец и после съм го залепила. Но пак казвам, съвета ми е такъв: шийте и лепете допълнителните части винаги, защото малките деца са уникални в това отношение. Сега само за момент ще го оставя да донеса лепилките, да ви покажа с какво лепило лепя. Ето това е моето лепило. Значи това е силиконово лепило. Откъде го поръчах? От България. В тази група, във Фейсбук, в една група го поръчах, но мисля, че го има някъде по сайтовете. Показвам ви го продължително, за да може да го видите. Силиконово лепило не е скъпо, но не е евтино. Мисля, че е около 4-5 лева тази тубичка. Има и по-голяма разфасовка, аз даже в момента ползвам по-голямата туба, но тази също става и изкарва много време с това. За другите модели ще ви трябва. Тук конкретно за този модел може да не ползвате лепило, но пак казвам, това е единственото лепило, което става. Никое друго лепило не става, освен това. И пак казвам, ако можете да залишите един елемент, без да го лепите, е най-добрият вариант. Така. Сега ще залепим цветето. И ще зашием катарамата, за да завършим самата обувка. Да е готова. Една картица слагам само, не много. И горе-долу гледам да я центрирам, както другата. После ще я зашия. Ти да видиш. Ето. Няма абсолютно никаква философия. Със същата игла си вдявате един конец. И се зашивате катарамката и това е готовата обувчица. Ето е катарамката, тези стилки остават на страна. Самата катарамка, аз винаги си вкарвам конеца ето така.
Самата катерамка, гледайте на кой край е затворено, ето така, и си я монтирате по този начин. Няма нищо сложно да зашиете една катерама. Иглата ми е тъпа, нарочно, защото с острите игли проливам доста кръв. И когато се натрупат конци един върху друг, става малко по-трудно. Но не е необходимо да я шиете кой знае колко сериозно. Просто да облечете малко самата катерамка, да не е гола, да не се вижда желязото. Той не, че като се сложи кишката отгоре ще се вижда, но нали, това е идеята. Ето. Ето това е. И тук отзади си изкривате конеца, както си правим винаги. Ето. Готовата обувка. Вземате си едно пръскало или някаква стара опаковка от някакъв препарат, който си има пръскало, пък може да си купите такова шишенце, нали, няма значение какво е, въпросът е да може да пръска и да може да я оформите самата обувчица както трябва. Ето, готова. Готови са. Така, ще се радвам, ако съм помогнала поне на един човек, поне на един плетач, защото може да има и мъже, нали да ни каже, поне на една дама, поне на един плетач, ако се справи той с това, казвам пак, не е нито сложно, нито невъзможно да се направят.